малко ще измисля всичко. В центъра площад за всички, тука се кръстосва всеки път. Булеварди бели чисти, а по тях коли летят. Но в градчето на нашия празник, новогодишно Екопак, да научим нещо ново, да разкажем нещо старо. Може би ще ви разсмеем, даже ще ви попеем. Дома на вас ви е приятно, гости ви за нас сте знатни. Госпожа Кристина Мудова, директор на нашето училище, ще представи гостите, уважили празника ни. Добър ден и добре дошли на всички на нашия празник, а има на гости, на които ще кажа добре дошли в нашия град. Искам да представя официалните гости на нашия празник. От регионален инспекторат по образование в град Смолян, тук е старши експерт начално образование госпожа Лидия Пърпулева. Господин Атанас Гуров, старши експерт по природни науки и екология. Госпожа Нина Алексиева, старши експерт професионално образование. Госпожа Мария Сотирова, директор на ресурсен център град Смолян. Наши гости са и представители от Екопак: Александър Тодоров, старши експерт направление разделно събиране, Екопак София, и господин Михаил Кочев, също в Екопак старши експерт. Наши гости от общината са господин Веселин Кафов, експерт образование и култура, главният счетоводител на общината и наша майка, госпожа Мая Танева. Други гости от общината имаме председателя на учителското настоятелство, госпожа Елка Пържанова, колеги директори от общината, и с огромна радост искам да ви кажа, че тук са едни много дългогодишни колеги, обичани от нас, образовали нашите майки, нас самите, госпожа и господин Бойкови. Моля, ако да сме за тях. Искам да поканя госпожа Росица Сакалийска, също наша гостенка, която е в основата да инициираме празника, която даде идея да направим едно мероприятие между класовете за разделно събиране. Съответно, като при всяко едно състезание има победители. И аз ще поканя да прочете протокола какво каза, кой клас, колко отпадък събра, защото децата бяха като пчелички и с нетърпение чакат този момент. Заповядайте, госпожо Сакалийска. Значи от събраните отпадъци на първо место беше четвърти клас. Те бяха събрали хартия 93 кг 480. Всичко се тегли, имаше протокол, комисия, всичко беше както трябва. На второ място, трети клас. Те събраха... Не, това е общото ли беше? Това е общото. Да. Извинявам се. Значи 41 кг 660 хартийката събрана от четвърти клас, 11 кг събраха пластмаса, като имате предвид колко леко тежат тези бутилки от безалкохолното, и стъклото 111 кг. Така че
с голямо удоволствие казвам, 4-ти клас са на първо место, комисията ги класира. Така, на второ место, 3-ти клас, те събраха 32 кг, също много хартийка, 17 кг, 240 пластмаса. Много пластмаса, повече от 4-ти клас. И стъкълцето 33 кг, 820. Много добре се представи да също 3-ти клас. И на трето място е вашите първолаци. Най-малките, те просто 13 кг хартийка, тия малки деца са събирали, беше невероятно, като гледахме какво са слагали, пластмасата 2 кг и стъкло 28 кг. Как ги бяха донесли тия стъкла, нямам да представя, право на малките. И на 4-то место са 2-ри клас. Значи те 3 кг 480 е пластмасата, 7 кг хартийката и 14 кг е стъклото. Така направихме класацията на вашите деца. За всички тях сме подготвили подаръци според класирането и ще бъдат връчени в училището, за да не губим вашето време, което така напредва. Благодаря ви. Пожелаваме ви приятно изкарване с номерата, които са подготвили нашите ученици. Кофичка, до кофичка, кофичка, до кофичка, жълта, синя и зелена, жълта, синя и зелена. Тя отпадъците се събират разделено. Чакайте, има писмо. От кого е? Да не е от дядо Коледа. Дай да го прочетем. Класници, имате ли нужда от помощ? Да! Искате ли да ви помогна да прочетем това голямо писмо? Добре. Здравейте, малки приятели! Ние сме трите цветни контейнера за разделно събиране. В нас хората изхвърлят ненужните опаковки от хартия, пластмаса, метал и стъкло. Вярваме, че го правите и вие, защото по този начин опаковките няма да замърсяват улиците, парковете и градините. А ще бъдат преработени отново и ще се превърнат в нови полезни предмети. Вие ни срещате всеки ден по улиците на вашия град, но сега искаме да се запознаем лично, защото имаме обща мисия. Всички хора от цялата планета се опитват да спасят света от най-голямата опасност – унищожаване на природата. Затова имаме нужда от вашата помощ да спасим нашата планета и да направим градовете по-чисти. А сега слушайте внимателно и ще разберете защо можем да го постигнем. Искрено ваши жълт, син и зелен контейнер. Познавате ли ги? Да! Така, сега предлагам лично да се запознаете. Кофичка, до кофичка, кофичка, до кофичка, жълта, синя и зелена, жълта, синя и зелена. Тях отпадъците се събират разделено. Нови кофи най-красиви, улицата светна, старите ни кофи сиви са сменени с цветни. В тях смета ще се събира по-отделно вече, после ще се транспортира по заводите далеч. Разни стари стъклари в зелената ще скрия. Пластмаса
Зелен метал да сложа. Направя колка синя, там хартията отива. Всичко простичко е наредено, събираме отпадъците разделено. Кофичка, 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 жълта, синя и зелена, жълта, синя и зелена. Тя в отпадъците се събират разделено. Разберем за срещата между Букук Страшен и повелителите на рециклирането. Ще ни я представят учениците от 3-ти клас. Ще ви разкажа история за една планета, наречена Земя. Да, точно твоята Земя, по която ходиш, със същото слънце, с което се събужда всяка сутрин, и същата луна. Ама съвсем същото небе, пълно звездички, които гледаш някой път преди да заспиш. Хоп! И ето вече герой от нашата история. Сега ще се запозная с един много важен герой, че прошепна една тайна тихичко на ухо. Той да днес да го представя първи. Той обича да е важен, да е страшен, да е голям, а не знае колко полезен може да бъде. Ако го разгледаш поблизо дори, ще се стори симпатичен. Неговото тяло е съставено с всичко, което изхвърлиш, и така той расте, расте, расте. Хърни се всичко непотребно и се превръща в самотен гигант, от който всички бягат. Точно така. Той си нямал приятели, защото си мислял, че никой не се нуждае от него, и това било самата истина. Такова било името, с което го нарекли хората. Букук Страшен. Всъщност, колкото по-огромен ставал той, толкова по-самотен се чувствал. И кой бил виновен за това? Виновните сме всички ние, защото изхвърляме много неща. Те стават части от тялото на Букук гигант, а той седи чуден и странен в огромното си тяло. Как може да ти е приятел някакво, когато виждаш всичко, от което нямаш вече нужда? И така стига да останат нещата, докато един ден не се появили повелителите на рециклирането. Хартия, стък и пластика. Те помогнали на Букук Страшен да разбере, че е нужен и полезен, дори станали истински приятели. В началото обаче нещата не били така. Среща между Букук Страшен и първият от повелителите на рециклирането Харти се превърна в легенда. Как се случило това ли? Много предания се носят за това, но никой не знае кога и къде точно се е случило. Но едно е сигурно, че след тази среща Букук Страшен вече не бил същият. Където и да се е случило, Букук Страшен е разбрал, че вече не е всесилен. Дърветата и водите си имат защитник. А с какво Харти бил велик? Той просто знаел една тайна. Как да не се отчичат повече дърветата за твоите книжки, а да се правят нови красиви книжки от вече използваните. И понеже знаел тази тайна, когато срещнал Букук Страшен за първи път, той не се изплаши от него, а видял колко полезни неща е съставен. Харти имал една вълшебна райница, в която събрал всичко полезно от хартия, за да го превърне в ново и необходимо. Искате ли той да ви каже своята тайна? Да! Моята тайна е, че един тон рециклирана хартия спестява 13 дървета, така че събирайте разделно. Какво виждате сега? Точно така, това е момиче, но не обикновено. Името ѝ е Пластика. Тя е една от поверителите, но отговаря за използването на пластмасовите и металните опаковки, когато вече си ги изхвърлил и не се нуждаеш от тях.
Пластика се грижи да имаш електричество с твоя компютър или лаптоп. Как става това ли? Тя също знае една тайна. Ако твоите стари пластмасови или метални опаковки се използват, това ще спести електричество. Искате ли тя да ви каже своята тайна? Моята тайна е, че 1 тон рециклирана пластмаса спестява електричество на едно домакинство за 2 години. Така че, събирайте разделно. Хей, това е Стък. Той е най-лудата глава, най-безстрашният и винаги му се искал той да е първият, който се е срещнал с Боклук страшен. Стък отговаря за стъклените бутилки. Те се намират обикновено на гърба на Боклук страшен, който много си ги обича, защото блестят на слънчевата светлина. Припича се на слънце и си мисли: колко съм се красив! А в същото време е затрупал много тревички и полезна земя. Но Стък знае трета тайна. Искате ли и той да каже своята тайна? Моята тайна е, че една стъклена бутилка спестява 4 часа осветление. Затова събирайте разделно. Но нашите славни герои Харти, Стък и Пластика знаят още една тайна, че Боклук страшен не е лош по душа, е съставен от сброй полезни неща, за които той просто не знае. И така, нашите герои си играели на криеница, преследвайки се по цялата планета. Скоро разбрали, че просто не могат един без друг. Боклук страшен неусетно се променил, защото всичките му части се рециклирали и станал съвсем като нов. Дори заприличал на един от повелителите. Тогава Харти, Стък и Пластика спрели преследването и го посветили в тайните на рециклирането. Ако го погледне сега, ще видиш, че Боклук страшен е чистичък и спреднат. Това се случва и всички предмети, когато се рециклират. Сигурно ти прави впечатление и още нещо, че нашите герои са станали приятели и се забавляват заедно. Ти, също може да помогнеш на Боклук страшен по-бързо да се променя, ако събираш и схвърлиш опаковките разделно. Защото става въпрос за точно твоята планета Земя, по която ходиш, със същото слънце, с което се събужда всяка сутрин, и същата луна. Ама съвсем също небе, пълно звездички, които гледаш някой път преди да заспиш. И както казват, навсякъде по света да започнем Team Green, което ще рече да мислим в зелено. И не в пари или нещо друго, а да мислим как да запазим планетата Земя. Зелена и чиста, такава каквато всъщност трябвала да е. И да не ни е срам, че след време някой ще каже нещо. Имахте възможността да я спасите тази Земя, но нищо за съжаление не направихте. Всичко можем, стига да искаме. Можем много неща да променим. Можем да променим навиците, разбиранията, битта, ежедневието. Може, а въпросът е наистина да го искаме. Трябва да изхвърлим отпадъка разделно. Представяме ви ученици от ресурсната група, които ще ни запознаят с знаците за рециклиране върху опаковките. Вижте, има върху мен знак с човече, хайде мен, с кошчето напомням тука, да разделяме Боклука. Видиш ли на опаковка тази малка маркировка? 3 кофи потърси и разделно ме хвърли. Три стрелки се гонят удо. Този знак е цяло чудо. Ето място съм му дала.
Той посочва материала и ни казва много ясно: рециклира се прекрасно. С него съобразявай, нов и нов живот ни давай. Две стрелки в зелена точка, на боклука слага точка. Който тук я поставил, знай добро ми и направил. Гарантирам и събиране и успешно рециклиране. Щом купуваш знак зелен, също грижи се за мен. Аз те познаваш вече, още с мъничко човече. 3 стрелки или пък 2, рециклирай, казват те. Изпълнение на Бетина Ускова и Виолета Миленова, ученички 4-ти клас. Освен на тяхното изпълнение, се полюбувайте и на техните еко-костюми. жълто, синьо и зелено. За нас, за всички нас ще го изпълнят ученици от 2-ри клас. Тетрадки и
кашони, опаковки папки. В синя кофа заминава, там хартията оставят. Жълто, синьо и зелено, правилото е наредено. В трите кофи сметни подредени, отпадъците тук са разделени. Кофа номер 3 на цвет и жълта, пластмаси и метали гълта, сладоледени обвивки и кутии, от консерви, сопчета и други вкусноти. Жълто, синьо и зелено, правилото е наредено. В трите кофи сметни подредени, отпадъците тук са разделени. А някой любителен казва, защо правилото се спазва? Ще отговорим, запомнете, запомнете, чиста нашата земя пазете. Жълто, синьо и зелено, правилото е наредено. В трите кофи сметни подредени, отпадъците тук са разделени. Тук Галакси 2. Тук Галакси 2. Нашата мисия е да проверим и прегледаме планетата Земя. Проверявам почвата на планетата. Земляните оставят в нея много торове, пестициди, пластмаси и метали. Предавам степен на замърсеност 60%. Предавам степен на замърсеност 60%. Обявявам жълт код. Обявявам жълт код. Проверка на атмосферата. Това е въздухът, който дишат земляните. Предавам степен на замърсеност 70%. Предавам степен на замърсеност 70%. Обявявам червен код. Обявявам червен код. Проверявам водата на планетата Земя. Животът във водата е застрашен. Умират китове, умират тюлени, умират делфини. Предавам, водата е отровена. Степен на замърсеност 80%. Обявявам черен код. Обявявам черен код. Вселенският съвет на старейшините реши да попитаме земляните защо си замърсяват и унищожават техния дом, планетата Земя. Земеделието, защо плавите почвата с толкова много
торове и пестициди. За да се роди богата реколта и да спечеля пари, много пари. Хей, бизнесмене, защо изсичате дърветата? Та те са белите дробове на планетата Земя и прочистват въздуха. Изсичам ги, за да ги продам и да спечеля пари. Много пари. Ей, бизнесмене, защо безмилостно източвате петрол от земните недра? Там остават кухи пещери, после с танкери го разливате по океани и морета. Защо? Как защо? За да го продавам и за да спечеля пари. Много пари. Земляните са поудели по тези хартийки, наречени пари. Всичко замърсяват и унищожават за пари. Хора, човеци, опомнете се, живейте разумно, че е една планетата Земя. В България съществува една организация, наречена Екопак. Тя събира разделно отпадъците. И хора, запомнете, че 77 кг хартия спасява едно дърво. Колкото повече пълните е синия контейнер, толкова повече дървета ще спасите. Всички заедно можете повече. Една рециклирана стъклена бутилка е равна на 4 часа осветление. Колкото повече пълните зеления контейнер с стъклени отпадъци, толкова повече осветление осигурявате заедно. 1 тон рециклирана пластмаса спестява електричество необходимо на едно българско семейство за 2 години. Колкото повече пълните жълтия контейнер, толкова повече електричество осигурявате всички заедно. Пазете чиста планетата Земя! Зелената планета от космоса красива свети. Загадъчно притегля ни, защото зеленото цветът е на живота. В пух от облаци обвита
На празниците през декември винаги присъства един добре познат на всички белобрат старец. Той и неговите помощници Снежанка и Джуджето са дошли да се присъединят към идеята на нашия празник. Здравейте! Здравейте! Не може през месец декември децата да имат празник и аз да не ги посетя. Всички ме познават, нали така? Всички ме обичат, защото ми се носи славата, че давам подаръци. Днес моите подаръци за вас ще са мъдри съвети, защото вие сте научили колко е полезно за вас и вашите семейства да събирате отпадъците разделно в 3 цветни контейнера – жълт, син, зелен. Това бяло хубаво момиче е моя добра помощница. Вие всички я познавате, нали така? Знаете ли как се казва? Да, това е Снежанка и днес пак ще разчитам на нейната помощ, за да свърша работата, за която съм дошъл тук при вас. Нека отворим папките и прочетем какво пише тук. Хайде, мила Снежанки, хайде да започнем да четем. Знаете ли, че всеки ден ние изхвърляме различни неща и купуваме нови? За производството им се използват суровини от околната среда, които се изчерпват. Ето как се разграждат изхвърляните в природата непотребни неща. Хартия 2 месеца и половина, картон от мляко 5 години, пластмасова турбичка от 10 до 20 години, консерва 100 години, пластмаса от 300 до 500 години, бирена кутийка от 200 до 500 години. В природата няма ненужни неща. Изхвърлени разделно, опаковките се превръщат в ценна суровина, която ще бъде обработена отново. А знаете ли какво трябва и какво не трябва да се изхвърля в цветните контейнери? В синия контейнер могат да бъдат изхвърлени кашони, картон, картонени кутии от прах за пране, хранителни продукти, лекарства, обувки, дрехи и други, кори за яйца, опаковъчна хартия. Кашоните и другите обемни опаковки трябва да бъдат сгънати, смачкани или разкъсани преди да бъдат изхвърлени, за да заемат по-малко място. В синия контейнер не трябва да бъдат изхвърлени силно замърсени опаковки и хартия, мазна хартия от банички, печи и други. В жълтия контейнер могат да бъдат изхвърлени фолио, кутии от козметични продукти, пластмасови бутилки от минерална вода, безалкохолни и алкохолни напитки, бутилки и туби от почистващи препарати, флакони от шампуани, найлонови пликове и турбички, тарелки и хранителни продукти, консервни кутии, метална фолия. В жълтия контейнер не трябва да бъдат изхвърлени силно замърсени опаковки, туби от автомасла, саксии за цветя, играчки, електрически уреди, блистери от лекарства. Опаковките от пластмаса и метал трябва да бъдат изплакнати и смачкани преди да бъдат изхвърлени в зеления контейнер. Трябва да се изхвърлят без капачките. В зеления контейнер могат да бъдат изхвърлени всякакви видове буркани, бутилки от алкохолни и безалкохолни напитки, шишета и флакони от лекарства. Стъклените бутилки и буркани трябва да бъдат изпаднати преди да бъдат изхвърлени в зеления контейнер. Трябва да се изхвърлят без капачките. В зеления контейнер не трябва да бъдат изхвърлени прозоречно стъкло, силно замърсени опаковки, електрически кружки, домакински съдове, огледала. Знаете ли, че всеки тон рециклирана хартия спесява от изсичане 13 дървета, а 1 кг рециклирана хартия спестява
използването на 32 литра. Дядо Коледа, дядо Коледа, тъй като всички играчки вече за децата са готови, аз почистих работилницата, но не зная къде да изхвърля отпадъците. Ще помоля децата да ми помогнат. Ще ми помогнете ли, деца? Да! Това е хартия. Къде да изхвърля? Това е пластмас. Къде да изхвърля? Това е стъкло. Къде го изхвърля? Това е метал. Къде да го изхвърля? Да усещам чистотата, да живея в красотата. Да обичам аз земята и небето, всяка капчица в морето и птиците в небето. Ако и вие имате такава мечта, замърсявайте околната среда. Пазете чиста нашата земя. И нека не забравяме това, че земята е единствена и неповторима. Да я пазим!